Покривът не е просто част от дома. Той е границата между сигурността и света навън. Повече от 20 години Петко и синове изграждат покриви, които не просто пазят стени, а хора, мечти и спомени. С опит, прецизност и грижа, сякаш работим за собствения си дом. Занимаваме се както с изграждане на напълно нови покривни конструкции, така и с цялостни ремонти на стари и амортизирани покриви. Предлагаме демонтаж и компрометирани участъци, подмяна или изграждане на греди и дъщена обшивка, поставяне на паро и хидроизолация, както и монтаж на всички видове керамиди. Керамични, бетонни или битумни. Също така извършваме ремонт и монтаж на улуци и водосточни системи, отпушване и корекция на наклони, ламаринени обшивки, капандури и всички детайли, които гарантират, че покривът е напълно защитен от влага, вятър и зимни условия. Работим прецизно, бързо и чисто, без скрити такси, с предварителен оглед и точна оферта за всеки клиент. Специализираме в хидроизолации, монтаж на керамиди, улуци и всички видове покривни дейности. Работим с доказани материали, ясни условия и гаранция за качество, защото стабилността започва отгоре. От Стара Загора до Бургас, от Сливен до Велико Търново. Нашият опит покрива цяла България. С десетки семейства, които вече спят спокойно всяка нощ под нашите покриви. Изберете Петко и синове, защото истинската сигурност започва отгоре.